Чакай да те видам, още палт. Сега дека, бе! Трайко! Дека ме в едно сърце! Още антена там не факите ване струя, кето у теба. Кай скриваш антената до теба? Кой бе? Пази циганието да не ти падне! Сега кажи нещо! Трайко клече! Дека да лайме сега, бе! Кучо прекацано! Право диспансерно ли? Пичеш, копиля, а? Пичеш! Пичеш, Тимо! Дека, май се себе! Май не го знаеме ние, бе! Да, Тимо, Трайко, Тимо! Чакай да изляза, копиле, чакай! Чакай малко! Чакай! Строби се да Тимо! Не се смей, копиле! Не се смей! Не се смей! Изплаши ли се да Тимо? Повече малко да остави да ми курва! Чекай, нямаш при себе да се дойде! А? Добър ли си, бе, куче прекацано? Що почвате толкова? Що почвате толкова? Утре га перешките, отреси унетро сега. Га переш утре.